Какво казваш? Става ми смени. Да ти снимам или да ти го смена? На ми го смени. С какво да ти го смена, бе, Гого? С човек. Сега какво ще представяш ли нещо? Да. Чакай сега да ти снимам стаята. Да ти снимам новата. Новата стая да ти снимам. Ние направихме ли клип на новата стая? Не. Ето ги Мики Маус, Мини, кучето. Кучето как се казваше? Путо. Путо, Патето, Дънгър. Доналд Дък, Дънгър. Мини, Мики. Мики. Мики какво е? Ау, Гого ще ни загасне батерията. Батерията ще ни свърши, мамо. Давай по-бързо, представяй. Поставяме моята приятелка. Мама, Валя. Айде сега покажи точно как правиш на Слави, защото ще свърши батерията. Това беше всичко вече тази вечер. А бяхте страхотна публика? Дахтата на публика. За мен беше чест. Браво. Ама хубаво се поклони като него. От тебе го направи по-добре. Там при тати. Това беше всичко. А хубаво се стани, не се мяте. Браво. Браво, добре. Друго какво ще кажеш? А поставя ви тати в градина. Оле, баща ти е на компютъра. Той въобще няма да чуе, че го представиш. Айде вече няма батерия. Да, почти свършва, Гоги. Друго нещо ще си скажеш ли? Да. Поставя ми моята приятелка. Моя мъж тигъра. Тигъра! Да. Добре. От моята стая. Мики е Мишока. Мини какво е? Мишка. Мишка. А ти как се казваш? Тя ти е дана. Чичка. Георги Андонов с Г. Това много ми харесва днеска, как го изпраска. Добре. Айде няма батерия. Друго ще рецитираш ли нещо? Стихотворение, нещо да кажеш? Гуши. Айде, край, спирам тогава. Няма да рецитираш. Аз съм рецитирам. Ще рецитираш? Да. Кое? Аз съм българ, че обичам. Нашите планини зелен, българи се наричат, повелята се за мен. Аз съм българ, се боря. Кай сабата, аз бе, бъкам. Всичко. Всичко бъде стеросно, любя тази милея. Страхотно. Браво. Айде пак се поклони като Слави. Браво, Гого. Супер. Айде, спираме.